Аз съм Иван и днес ще играем Clash Royale. Аз я почнах отскоро и съм на първа арена. Имам 388 копии и току-що отворих Crown Chest, само че и не знам как. Още един имам, от който би трябвало днес да успеем за този клип да го съберем. Ще го отворим. Тук имаме един Silver Chest, от който ще стане след половин час. За него, ако остане време, може и да го отворим. Така, да преминем към дека. Дека ми е ето този Knight, Archer, Bomber, Skeleton Army, Mini P.E.K.K.A, Giant, Mostikir и Принц. Така, картите са ми ето тези, от които имам една стрела и трябва да е апгрейдна, но така, за сега ще си събирам диамантите, за да си купа нещо от шопа. Така, или евентуално, ако ми излезе епик карта в по-горните арени, защото в по-горните има епик, извинете ме, има епик, ето като Inferno Dragon и Lava Hound. Са епик, ако ми излязат в шопа, тук. Ще ги купа с джемове, аз ще се събирам. Така, влязох в един клан, Bulgarian Union, от който вече е пълен, както виждате. Аз съм на 36-то място, слаб съм си. И така, да започнем с първата битка, да видим ще спечелим ли. Играя от телефон, така че за звука, ако ви е силен, ще ми кажете долу в коментарите и от другия път ще го спра или ще спрям някак да го намаля. Така. Няма да видим. От тук. Опа, толкова ми убитва бомбера. Един арчер. Тук ще му сложа един мастикар. Вау! Какво направи, бе? Давай. Скелетон армии. Арус. Поне ще му вземе. Не. Успяхме и демидж да му вземе. Давай, бомбер. Ти си поне. Убий тоя. Не успя. Арчер. Какво ми се смееш, бе? И аз мога да се смея. О, не. Вау. Ти си пълен с такива по въздух. Окей, аз ще ти пусна. Сега тук е един принц. За да зареди малко повече. Добре, ще го пуснем от тук. Ще го пуснем един Giant. На той от тук. На неговия Giant сега ще му пуснем Skeleton Army. Взехме му малко от демидж поне. Ще го бием ли? Да, бихме го. Сега да убиеме скелетите. Така. Опа, убихме я. Така, мустикара. Но той май ще ми свали едната кула. Давай, Пека. Вярвам в теб. Добре. Удържахме го някак. Сега тук ще пуснем принца. Отляво. С едни арчери. Добре, бе. Ще ти пусна мустикарка. Бомбер. Май, той ще бие. Няма да съм аз. Какъв си ти? Лъплет. Арчери, всичко, което имаме, напред. Ти всичко ми обида. Какъв си ти? Нямам шанс. Браво. Good game. Аз просто нямах шанс. Той е някакъв
От първата битка загуба. Така, пробваме някакъв друг дек. Така ще пробваме Гоблин Барела на местото на тоя. Аруса ще го апгрейднеме. Опа, 5 левел вече. Кое да сложим Валкирията. Ще я сложим на местото на Джайанта. И я сега да пробваме. Все още съм нов в тази игра, изучвам как трябва да стане, но аз играх и вчера онзи ден и горе-долу знам картите поне и коя как се казва. Бомбера. Добре, то Валкирията или там както беше убие всичко. Тя е като тънк. Така. Давай. Отивай напред. Тук ще му пуснем са един Гоблин Барел, който да ходи. Да трепе. Добре, добре. Свалихме му бая демидж от лявата кула. Тук ще му пуснем един бомбер да убие тея. Лявата му кула стана на 130. Ще пуснем едни арчери. Би трябвало да бутна едната кула. Ако не и двете. Я. Та само фаербола ще го бие. Така че и да му пусна фаербола ще умре. Да му пуснем барела. Така. Едната кула си отиде. И даже взехме демидж от главната кула. Валкирията, убихме я. Така, няма да се предаваме. Или да се отказваме. Един принц да ходи. Така, тук да се подготвим, ако пусне скелета на армии. Не. Добре, ще ти пусна арчери. Убийте Валкирията! Не! Ще ви убие! Умряха ми арчерите. Ето сега ще ги убият. Ще умрат. Така. Ще му пуснем Валкирията. Гоблин Барела. Всичко, което имаме. Принца. Арчери. Тая игра е наша. Изи. Палче нагоре. Така. Magical Chest в първия епизод. Уау! Magical Chest. Първия епизод. Изчайте. Съм втора арена. Скриншот. Опа. Така. Уау! Да го отворя ли? Аз ще го отворя. Така. 181 голд. 5 арчера. Една мини пека. Може да апгрейднем. 8 спир гоблинс, които и тях може да апгрейднем, но май ги няма в дека. 10 гоблина. 2 фаербола. Още един ми трябваше. 3 мустикара, които тях ще апгрейднем, ако имаме. И един принц. Добре. За първа арена излязоха добри карти. Така, от тук да си вземем. Така. В първия епизод Magical Chest. Уау. Какъв епизод? Миксмет. Така, апгрейднахме си. Може да апгрейднем и мини пеката, само че тя не ни е в дека. Ще оставиме. Така, вече съм втора арена. Така. Да почваме. Така. Охо. Какво ми плачеш? Ние са почваме, ти ми плачеш. Така.
пуснем тук. Мустикарката. О, не. Не си познал. Добре. Половината живот остана. Ето, Уич го много мраза. Аз май го нямам. Пуснем Валкирията. Да, Валкирията. Това тук е така къщичка. Би трябвало да умре. Така умря. Не знам името. Мини пеката. Убийте я. Оцеля. Тук ще му пуснем едни стрели. Добре. За сега сме добре. Ние водиме. Арчери. Добре. Така. Ще му пуснем един гоблин барел. Добре. Взехме още демидж. Убийте ги. Да добиеме мускитарката. О, не. Пак мини пека. Убийте я. Вау. Тя не успя да ме удари. Валкирия. Ще успеем ли да свалим едната кула? Давай. Добре, едната кула я свалихме. Така. Сега трябва да се защитаваме. Тук ще му пуснем Arrows. Един Fireball. Ако може да ги убие. Не успя. Бомбер, Арчер. Убийте ги. Мини пека ще ги убиеме. Така, за сега все още водиме. Тук да го сплаша малко. Принц, давай. Ще успее ли то принц да свали едната кола? Не. Така, да убиеме тая. Опа, направих грешка. Каквото е такова. Печелиме. Той няма шанс. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Втора победа. Така. Silver Chest и 7 голд. Така. Какво щях да кажа? Не щях да кажа. Да се апгрейднем ли Giant-а? Той не е много силен. Само живота му е много. И става отпред като танк. Не знам. Ще го измислиме. Така. Тук има ли някой? Няма никой в клана. Така. Пускаме. Ще спрем за този епизод да събера краун честа поне. Той кога толкова бързо почна да слага. Той има миньони някакви. Мега миньони ли са? Какви ли са? Сега е мой ред да те атакувам. Това е втори левел. Още по-лесно. Валкирия. Какво правиш тия малки скелета? Само ме забавяш да те бия. Едната кула му я сварихме. Тя към втората направо. Валкирията ще пуснеме. Той е някакъв слаб. Вау. Така. Главната му кола стана на 500. Удари един път. Така. Един път поне удари. Арчери, ще успеете ли да бутнат тия? Да, успяха. Един мускитар. Ето беше лесен.
Той беше лесен. Още един силвър чест. 7 коронки. Краун честа. Още малко и ще го отвориме. Ако бия и този път с 3 крауна, ще го съберем. Ще го отворим да видим пак оттам какво ще се спадне. Какво ще пусне. Добре. Давай. Ето принцип много гаден. Гледайте, всичко руши. Това нямаше смисъл от него, но все пак. Така. Тая игра май ще е загубена. Какво да се прави? Не може всеки път да биеме. Ще да му пусне тук един. Така. От лявата му взехме демидж поне. Охо. Оставих го на 870. А той ги убива по един хит всичките. Вау. Той ще ме бие. Това ми сваля кулата. Убийте. Айде, бързо. Ох, добре. 186 остана. Той ще бъде малко по-труден от останалите. Опа. Опа. Какво направи, бе? А моят принц е на втори? Добре, убихме принца поне. Валкирия, не, свали ми кулата. Това се оказа труден. Но ние ще си биеме в лявата кула. Давайте. Ще успеем ли да... Ще успеем ли? Свалям му... Не, остана. Фарбол. Добре. За сега сме равни горе-долу. Аз няма какво да му пусна. Буквално няма какво да му пусна. Ами пускам от там. Ще убият валкирията. А не, оживя. Принц. Арчари. Гоблин барел. Айде. Взех му демидж. Охо, бая демидж му взех. Айде, давай. Ох, така. Убих тя. Давай. Пази се, Student Dead. 60 секунди екстра тайм. Давай. Принц. Гоблин. Ох, добре. И тази битка победих. Ами, ще отворим сега Crown Chest и мисля да приключвам до тук. Изпечелих и Golden Chest. Така. Crown Chest. 200 голд. Добре. 2 джема. 7 арчера. Томстон. Какво е това? Някаква ръка. 2 мускитара. И 17 бомбера. Добре. Я само да видиме. Може да си апгрейднем арчерите. Така, Томстона. Така. Значи, отдолу в коментарите, ако може да ми измислите един по-хубав дек, това са ми картите. Ето тези. Само да видим. Нещо е пуснал. Да отворим това. Така, нищо интересно, пускаме Golden Chest и така. Значи долу в коментарите ми измислете някакъв дек с тези карти, от който да е добър, а не само да си е такъв, от който
някакъв слаб. И така, ще приключвам за днешния епизод, защото стана малко дълъг за първи епизод. Така, до тук ще приключвам. Това беше всичко за днес. Ще се видим и следващия път. Чао!